идиот и ты, что дремев нас, когато войната учуми за всеки мъж. Това, което в гените познато кълни из вековете като ръж. Два валка с чифте. Мери са и двата да, с един изстрел. Направо едат на, на маршета. С сачми. С сачми. Сте, патрона ли е? Хвоя иглата не е опанала. Вълците се разделят, уби един е. Аз викам, какво пък стреля на лесици, пък вълци чакаше. И като по цяла нощ срещна страна вълка вие. Един е вълк. Какви годи? Ти вили му? Не. Той хижда му не виеш вълка си вие, търси другия, защото не разделни. И сутринта чак се махна, нямахме нощни уреди. Той значи то не мога да се види. Пружката ни фаща и на хем на ток. Та... Убиеш ли един, веднага почва и да виеш. Боже, за двое и другия. Да си двое да го търси. Това че и гърмено, че такова. Не, не, кога? Хубаво се виждат следите на два вълка, които отиват посока стървилището ни в местност Габровница, където те нощуваха цяла нощ, но вълците явно са били на друго място и сега отиват там. Кога са минали тия вълци според тебе? Това са минали сутринта рано, 2-3 часа преди нас, защото са много пресни директи. Thank you.
перфект. Да.